Здравейте! Продължаваме с практически стоицизъм, с мен Владимир Новков и с Петър Теодосиев и с епизодите ни за кардиналните стоически ценности. Днес ще говорим за нещо, което Платон определя като знание за това, кое е опасно и кое не, а Аристотел позиционира между безразсъдството и страхливостта. А именно ще си говорим за смелостта и нейната роля в стоицизма. Да, нещо, което не всеки човек има, но много от нас се опитваме да приемем това като важна част и да бъдем все по-смели в ежедневието си, защото не случайно тази добродетел е в основата на стоицизма, защото ние трябва да бъдем смели, за да запазим разума си, да бъдем смели, ние го казахме в предните епизоди, но и за умереността, да бъдем умерени, пак не трябва смелост. За смелостта се изискват за мен две неща. Първо се изисква разум, за да не действаш първосигнално, и след това се изисква способността да изпитваш страх. Защото ти ако не изпитваш страх, ти тогава не можеш и да проявяваш смело, защото смелостта е реакция на първичната емоция на страха. Защото ти ако не изпитваш страх, отиваме вече в безразсъдството. Да. Което не е умерено. Аз, нали, в ежедневието си обичам да тичам, понякога ми се е случвало да тичам и на по-опасни места, и като ме питат, добре, тебе не те ли беше страх от високото? Аз отговарям, да, страх ме от високото, но това не ми пречи да правя това, което обичам. Просто избирам да не реагирам на този страх. Да. Абсолютно. На мен, сега като го казваш, много често пътуваме и ходим къде ли не. И често въпросът е също. Добре, не ли беше страх? Понякога ме е страх. Аз съм пътувал на стоп в цяла Европа и ние така, даже с Саша се запознахме, 30 дена на стоп на Балканите. И беше преди вече 10 години. И много често не те ли страх? Да, ама нали, трябва да знаеш тая умереност, наистина, да знаеш кога е окей, кога не е окей, да прецениш. Това разума е наистина важна част от процеса. Любимата е една много, не любима, защото те всички са ми любими, но една хубава стоическа такава история е за философа, който е стоял на кораб и в кораба попада в буря и човека, нали, пребледняло. Шубе го е, страх го е. И идва един моряк и го пита, добре, вие стоиците не бяхте ли от тия, дето не изпитвате никакъв страх? И той му отговаря, не, няма такова нещо. Мен ме е страх, но аз избирам, нали, да не търча в паника из палбата и да ви преча на вас, ами да го приема този страх и просто да реагирам на него със смело, защото смелостта е пряко свързана с разума. Да, така е, да. И тук е много важно да направим тази разлика между, нали, аз съм смел и ходя и се репча на хората, правя неща или нали, тая безразсъдност не е смелост. Истинската смелост е да знаеш кога, какво да направиш, но не винаги, защото според мен смелостта е много свързана с справедливостта. И когато тази смелост понякога те кара т.е. ти виждаш, че трябва да си смел и да кажеш, че това, което се случва, не е правилно, но може да има негативи за теб, това вече е смелост. Да кажеш, да устоиш, да отидеш на протест, нищо, че правителството или полицията може да нападне. Това, което казваш е изключително, нали, за негативите, които можеш да изпиташ, е супер препратка, нали, към стоицизма, защото истинският стоик, той знае, че когато
прави нещата съгласно кардиналните ценности, това, което се случва отвън, няма никакво значение. Нали, аз отивам на протест, защото знам, че това нещо е справедливо и изразявам моята смелост, като го правя, но нали, това дали полицията ще ме пребие, не зависи от мен. И това, че нали, полицията да речем ще ме пребие, ако съм в някоя държава по-диктаторска, това не остава в мене. Негатива не е при мен. Нали, много е трудно това нещо да се направи, защото нали, никой не иска да яде бой. Или да лежи в затвора. Или да лежи само в затвора. защото е излязъл на улицата. Да, така е, да. И това е една истинска смелост и в последните години го виждаме проявления на тази смелост. Ами да, в Русия все по-малко, но и там имаше много такива проявления. Грузия последно време, Сърбия последните седмици буквално. Студентите от Белград пеш стигнаха до Нови Сад. Да, точно. И хората как ги посрещат? Точно заради тази смелост, заради това, че те устояват позицията си, хората просто все едно празник и като пристигнат в селото или града, имат готови домашни, приготвени храни и въобще, защото е правилното. Ние сме си говорили, въпреки че с сръбските студенти от това, което аз съм им чел по техните форуми, не сме на едно и също мнение за геополитическата ситуация, но не можем да не им се възхитим на сръбските студенти за тази смелост, която е съчетана с другите три стоически ценности, с мъдростта, с умереността и с справедливостта. Да, точно така, да. Защото това е много и мъдро да знаеш, че тази общност, която си толкова много хора, имайки тази смелост, ще промениш нещата. Това ще промени нещата. Ние сякаш тук сме забравили много от тези неща и мен затова така се възхищавам на другите, пак казвам, и Грузия, и Сърбия, но ние забравяме сякаш, че наистина тук живеем много по-добре. Имаме много повече свобода, вече Шенген, много повече възможности, нашата минимална заплата, средна заплата, пенсия е много по-висока вече от Сърбия, примерно. Стандартът ни от Грузия. Затова всички те искат да стигнат това ниво, което ние в България живеем. Често забравяме, че ние имаме много благини тук. Ами, аз мисля, че почти всяко общество е способно на такива прояви, включително и нашето. И ние сме го доказвали, българското общество, че може да бъде смело, че може и да бъде и справедливо. И умерено. В крайна сметка ние водим нали, умерена политика, така се стараем. Да. Да говорим нали, за Катон Млади и за моя любимец. Виж какво е интересно при него. Данте Алигиери, когато пише Божествена комедия, в устата на Луцифер да ги яде, кой слага? Слага убийците на Юлий Цезар. Нали, на върховната власт, както той се представя. Катон Млади се е борил срещу точно същото нещо. И ние го приемаме като един от най-доближилите се до идеалния ние стоик. Джордж Вашингтон чете биографията му преди да прекоси реката. Да. Така че, ето, това е чудесен пример за това как смелостта може да изглежда по много различни начини. Може и да не е никой не му е отричал на Катон смелостта, нито пък справедливостта и мъдростта и умереността, между другото. Но много хора не са били съгласни с него. Стоици имал и от двете страни на римската гражданска война. Да. И точно за това дори се предполага, че поне това си мисля, че
Цезар щял да го помилва точно заради това, че той е доблестен, той има своята цел и си я следва, независимо от всичко и е достоен опонент, да го кажем така. Но той сам решава, защото знае, че не иска друг да решава вместо него. Така е, и за Цезар не е много добър пиар това, ако не е бил пощадил Катон, със сигурност. Така че Катон младия е така интересен образ в стоицизма и въобще в историята и античност. Има една страхотна биография негова, между другото, сега в последните години. Излезе последния гражданин на Рим. Мисля, че не е превеждан на български език, но може да се намери в Amazon Rome's Last Citizen и разказва точно тази негова вече биографична история, много интересна, за да се види малко повече за човека, който стои за този стоически идеал. Но пак за смелостта да се върнем. Смелостта може, освен да е физически изразена, защото до сега си говорихме повече за физическа, но тя може и да е емоционална смелост. Смелостта да си кажеш, аз пътя, който съм извървял до тук не е бил добър, не е бил оптимален, имам смелостта да го променя. И това се вижда в трансформацията на всеки един човек, който всъщност е направил трансформация. Огромна смелост се изисква ти да кажеш, аз до сега не съм се справил и аз искам да променя нещата. Да. Това е смелост. Също. Да. Ето този израз съдбата обича смелите, нали, той не е пак случайен и стоиците винаги окуражават да се взимат, дори ако трябва, рисковани решения. Нали, бъди смел, вземи решението. Нищо, че имаш съмнение, нищо, че може не винаги да завършиш с правилния резултат. Но бъди смел и вземи решение. Резултата в стоицизма няма никакво значение. Точно. Това спира. А в стоицизма това няма значение. Няма никакво значение. Твоето действие и как приемаш резултата. То за това е философията, която в спорта може би работи ти най-много, защото в спорта спортиста, който е фокусиран само върху себе си, само върху собствения си характер и собствените си умения, това е спортиста, който в крайна сметка успява. Нали, ти си, да вземем тениса, защото е чудесен пример за това, ти си човека, който е тренирал 10 000 пъти един и същи ти удар. Направиш ли удара, всичко приключва. Там нататък ти вече нямаш никаква роля. Къде ще... Да. Дали този удар ще влезе, нали, на 1 сантиметър отвътре или отвън? Да. Същото е и за предприемачеството. Защото най-успешните предприемачи са тези, които са поемали най-голям риск. Понякога отстрани е изглеждало абсолютно безразсъдно, но ако предприемача сметне, че това е правилното, нищо, че може да загуби целият бизнес, той го прави. Най-лесният пример е Мъск, началото на SpaceX. Той гърми няколко ракети и харчи 100 и колко милиона от спестяванията си. Те не са много спестявания, но тези, които има от PayPal след продажбата, буквално за ракети, които гърмят. Една ракета на площадката гърми, втора гърми, трета гърми и събира екипа и казва, имаме пари за една следваща ракета, ако тя гърми, приключваме матча, край, нищо няма от тук нататък да стане. Но наистина последната ракета не успява и така сключва договор с НАСА, че има ракета вече, която може да стигне до космоса и не гърми. Ето сега, Мъск определено смел е, прави смели действия, но поне според мен му липсва справедливостта. Това, аз говоря за това, което преди 10 години се случва. Да. Нали? Той буквално е станал това, защото наистина много смел, включително PayPal, нещата, които се случват. Той прави една компания Hix, както сега се казва, X, която е подобна на PayPal, така с Питър Тил,
правят комбинацията и създават PayPal, но всичко е риск, абсолютно всичко е риск и изисква много смелост да си на едно ниво, което играеш на друго ниво. Да, и едно непрестанно движение. Това го има. Ние си говорихме в предния епизод, че човек трябва... Смелостта е да не спираш да се движиш, да не спираш да взимаш решения, дори ти да си носиш последствията за тези решения, но човешкият мозък работи добре, когато... Да, точно. Така че, нали, аз не се обвързвам с нещата, които в момента Мъск прави. Те и тези решения са пример за това непрестанно движение. Абсолютно, да, абсолютно. И всеки на решение. И затова са толкова такива дизруптори, защото той влиза в една система, която не е свикнала на бързи решения и влиза с едни супер бързи решения. Част от тях няма да са успешни, това е ясно. Да. Въпросът е накрая дали успешните, натрупаните успешни ще са повече от успешните. Да, един приятел предприемач, успешен, той ми каза, аз му споделям някакви мои тревоги за малки решения и той това ми каза. Това няма никакво значение. Ти не трябва да се фокусираш толкова върху сега какво става или утре какво стане след една седмица, а трябва да имаш поглед много по-отгоре за голямата картина. Тези малки решения не са толкова важни. Те са важни за сега, днес, но не са важни за голямата картина. Затова не трябва да мислиш, че малкото сега ще е нещо, кой знае какво е проблем, ако не стане, като ти гониш съвсем друга цел. Та и в живота мисля, че е по този начин. Да, и това идва директно от смелостта, която обаче, ако не е свързана с останалите стоически идеали, може да отиде повече към безразсъдството. Защото, нали, една смелост, ти хубаво си смел, когато тя не е насочена към цел, която е справедлива или когато не я подложиш тази смелост, ти може да си много смел, ама в случая да не е разумно да проявяваш безкрайна смелост. Много престъпници са само смели. Да. Само смелост имат и извършват много престъпления, докато не ги хванат. И когато не си умерен, нали, можеш да си много смел, но когато не си умерен, тази смелост отива на хаос. Нали? Моят съвет е да видите повече за стоическите добродетели, като видите поредицата на книги на Райан Холидей, тъй като той голяма част за това пише и едно начало за стоицизма. А ако вече по-напреднали в литературата хората и искат пак на български, Марк Аврелий и Сенека за текст, освен онлайн някъде Епиктет, не знам, можеш ли да си купиш, защото го има на български онлайн. Има го на български онлайн, но на хартия не знам. Не знам. Което е минус. Значи издателите, ако някой нагледа, да издадат Епиктет, Сенека още по-така може да се направи по-добре. Може като писмо да изглежда. И аз, нали, да завърша, и аз за стоиците много е важно какво е намерението за проявлението на смелостта. Смелостта сама по себе си е по-скоро безразсъдство, но когато е съчетана с останалите стоически добродетели, тя тогава наистина помага на човек да живее добродетелно и да живее добре в съответствие с природата. И така, ако епизода ви е харесал, коментирайте, задавайте въпроси. Казахме по-рано, събираме въпроси за един специален епизод. Харесайте, споделяйте и всичко останало, което да помогне в подкаста да достигне до повече хора. Благодарим ви!